Първо, ако трябва да сложим акцент какво се случва с това дело, установи се от проверка на Върховния касационен съд, която не е по съществото на делото, а по това как се администрират делата в апелативния специализиран наказателен съд, че са извършени редица нарушения. Нарушения, които оставят съмнение за това, че там е цари административен хаос. Нека да си припомним, че административният хаос в Софийски градски съд роди скандала Янева Гейт. Хаосът в апелативния специализиран наказателен съд, ако не бъде потушен своевременно, може да роди още по-големи проблеми, които да останат в нашето общество във връзка с сигурността на всеки един български гражданин. Доколко имаме такъв независим съд и доколко случайно и своевременно се гледат едни дела. Самия казус Иванчева е трудно да го коментираме по същество, защото ние фактите по делото не ги познаваме. Виждаме, че излизат тук там някакви детайли от специалните разузнавателни средства. От една страна защитата на Иванчева и Петрова твърди, че това са пуснати от прокуратурата специални разузнавателни средства, без да има възможност да се проследят детайли по обем всички материали. От друга страна имаме мълчание на прокуратурата, която не отрича това нещо и ползва близки до властта сайтове да извършва това нещо. Конфликтът ще бъде интересен, но той ще има по-скоро, освен юридическия, по-силен политически отзвук. Защото това дело е знаково, но всъщност големия скандал беше предизвикан от скоростта, с която апелативният съд върна, всъщност не допусна да бъде освободена Иванчева. Изобщо всички сравнения, които бяха направени в този случай. Специализираният съд разгледа мярката за неотклонение, която беше задържане под стража и постанови тя да бъде определена като по-лека в домашен арест. Това е решение на съдия Хинов. Да. След това в много кратък срок, в рамките на деня, апелативният специализиран наказателен съд отмени домашния арест и постанови отново да си остане старата мярка задържане под стража. И точно там, там е големият проблем. Съдийките от Върховния касационен съд, които правят преглед на делото, са видяли, че нещата не са съвсем точни. Първо, века се извършва проверка, която е изцяло законосъобразна в неговите правомощия. Върховния касационен съд като такъв може да проверява движението на делата в апелативните съдилища. Апелативният специализиран съд не е с нищо по-различен от останалите апелативни съдилища. Проверката установи, че апелативният специализиран наказателен съд се произнесъл без да има образувано дело, защото реално протокола, с който съдия Хинов освобождава, по-скоро постановява домашен арест, не е бил изготвен, не е бил подписан. Никъде в НПК не се говори за частичен протокол, за полупротокол и така нататък. Тоест няма документ на базата, на който апелативният съд се е произнесъл. И как тогава е станало всичко това? В нарушение на закона е станало всичко това. Тогава какво показва цялата тази история? Първата и част, защото цялата история... ще говорим и за гражданската конфискация, но се показва, че това е извареден съд с всичката отрицателна конотация в това. Сега, първият голям проблем е, че ако сменим имената Иванчева и Петрова с имената Веселин Дремджиев и Иван Брегов, всеки един български гражданин, сложен в тази една ситуация, може да получи нещо опасно за правата му тук, на българска земя. Има нещо друго и ние трябва да се върнем малко по-назад във времето. Есента на 2017 година от Софийски градски съд бяха преместени делата срещу лица от висшите етажи на властта да се гледат от специализираните съдилища. Тогава беше сезиран Конституционния съд с искане да се обяви противоконституционност на тази мярка. По простата причина, че всички са равни. Да, и че не може да има такова деление, нали, само спрямо лицата. Това беше основен проблем. Конституционният съд излезе с едно решение, доста обстоятелствено, но то изцяло казва, нещата са такива, каквито са. Ние аргументи нямаме, но според нас съдът не е извънреден. Хубаво би било в една такава дискусия да се върнем и да попитаме конституционните съдии къде са им аргументите. И ако аргументи няма, ние да преразгледаме статута на тези съдилища, защото те са малко чужди на българската уредба. Те са по-присъщи на английската. Да, делението по материя в България не е било никога толкова силно. По-скоро да делим по субекти. Нали? За политиците ще създадем извънреден съд, той ще си гледа делата само спрямо тях. По-скоро идеята беше да се отнемат тези ключови дела от Софийски градски съд, защото беше много трудно да бъде овладян.
И гледайки последователно какво се случва след това, имаме знаков арест срещу фигура, която по някакъв начин засенчва политическото статукво в София. Това дело се ползва да бъде показано назидателно, че който се осмели да тръгне срещу властта, ще получи една безконтролна репресия. Разбира се, веднага медийната машина тръгна на конфликт с Върховния касационен съд. И тук сме длъжни да отбележим, че тази проверка, която беше направена, тя не е извънредна по своя характер. Разбира се. Всичко е ясно. Въпросът е дали след специализирания съд не сме на крачка да бъде създадено и специализирано законодателство. С това искане, което светкавично се вкарва от шефа на правната комисия за промяна на закона за... Това искане е... специализираното законодателство. Вижте, закона за КОМПИ беше приет в началото на 2018 година. С редица недостатъци той тръгна на живот такъв какъвто е. Първо сега се иска една промяна, а председателя на правна комисия твърди, че в рамките на седмица ще бъдат представени и още по-детайлна ревизия. Какво налага такава ревизия в толкова кратък срок, може би и негодното законодателство само по себе си. Но преведено на разбираем език, това, което Данаил Кирилов предлага, е КОМПИ да може от вашето раждане до вашата смърт да ви следи, да бъдете предмет на проверка и когато прецени, че е угодно да започне някаква... И да ми прибере колата, например. Тогава да го упражня. И казва, тъй като ти не си чист, вземам и те колата. И това не подлежи на съдебен контрол. Подлежи на контрол, но... И има нещо друго. Не. И съдът казва, той е невинен. Обаче КОМПИ казва, въпреки според тези промени, може да засъда да е невинен, но ние смятаме, че това е незаконно имущество, вземаме го. Получи се на арменския поп. Специализираните съдилища, както и КОМПИ, гражданската конфискация, отново са нещо чуждо за българското право. 2005 година има една много конкретна препоръка към България от Съвета на Европа, която казва, ако ще правите нещо като гражданска конфискация, нека то да не бъде гражданска, а да бъде конфискация след последвало осъждане на лицето и като изпълнение на част от наказанието. Въпреки това, в годините, когато България се готви за членство в Европейския съюз, за да се изпълняват всякакви мерки, без да бъде дадена оценка как те ще действат в дълбочина, се нароиха такива смесени органи с много неясни функции. Ако трябва да върнем гледната точка, както много пъти сме говорили, гледната точка трябва да бъде прокуратурата да си върши работата. За да може да осъди този, който е вина. Абстрактни понятия като възстановяване на чувството за справедливост в обществото, както е мотивиран целият закон за КОМПИ и цялото съществуване на КОМПИ, то не може да бъде премерено с някакви валидни общожитейски и правни факти. Вашето чувство за справедливост е едно, моето чувство за справедливост е съвсем друго. Целият закон почива на много абстрактни понятия, трудно приложиме и е спорно доколко дава резултат.